Здравейте, дами и господа, ние сме от Work. Моето име е Асен Иванов Карагьозов, до моя колега Васко Антонов Карагьозов. Днес ще ви поразходим малко да видите красивите и грозните места в Изгрев. Тук е градът на Столипиново, извинявайте за лошата пауза. Градът на Столипиново, бахте лафовици. Сега ще ходим да ви покажем най-лошото място за кратка пауза. Ето ги лошите пътища в Столипиново, дами и господа. Вижте. Снимай автобуса. Действително, коша прасен вънка пълно. Това е просто отвратително. Просто включи. Здравейте, отново сме в Truck TV. Просто само има лоши места, няма хубави места. В Столипиново. Изгрев. Да. Единствените красиви неща сме ние. Да. И курвате ни. До скоро.